Когато бях малка, майката чеше и аз много често сядах до нея да й помагам. Когато една девойка тъче, тя и пее, защото влага в нея любов, красота. Трябва да запазим тези български неща за идното поколение и с тях искаме да покажем, че в Родопите се тъче нещо много красиво, хубаво, което да радва окото, душата. Девинският край е сплел история от незапомнени времена. Бабените черги изглеждат по-познати. Вплетените в шевиците шарки също разказват приказки. За любов, за юнаци и войводи, за змейове и хали. Виждаш как са живели някога. Представяш си как са мелили зърно с хромела, чудиш се как се е съхранило това увъглено жито. От какво ли са пазили амулетите и как ли са се молили на идолите?